Здравейте, приятели! Добре дошли в новия ни клип. Днес ще тестваме тортила Или така наречено цялото меню от секцията на Chicken George. Да, и хот-дог, тъй като в графа хот-дог е само един продукт, който я реших да го комбинирам с всичко. Така, ме питаш какви са тортилите. Да. Тази от моя край е с шунка, не, шунката е тук. Тази е с бекон. Тази е с шунка. Тази, която още не е разопакована, е гранд тортилата. И разбира се, хот-дога е по същия начин, но той не е разопакован. Но да, нека да започнем. Да. Имаме салфетки, ще ги оставя по средата. Масата не съм взема, няма. Нали, ако питате на кои са, ние казахме са Chicken George. Да, но да покажем и салфетките. Да, аз само ще кажа, ще вметна в видеото, че тортилата моята, която е с бекон, е без сосове. Тъй като аз, знаете, че не обичам, ядох тортила с сосове, но хубава е, да, въпреки че не обичам сосовете, е хубава. Харесаха ми сосовете, но моето си е моето, без сосове, по-добре. Няма нужда от тях. Така, нека да опитаме. Аз ще опитам пък с шунката. Какво имаме вътре? Имаме шунка, кисели краставички, домат, яйце и сосове. Питката е във ваша. Добре, това ми харесва. Опитай и от нея да си ставиш меню. Не знам дали фанах нещо от бекона. Ето е. Супер! Сега пробвай с сосове. И с шунка. Добре, нека да пробвам. Чакай да я начиня, защото не искаме да капя. Няма кой да чути. Какво мислиш? Какво да мисля? Хубава е, харесва ми. Аз преди съм тествала техните отилъжи. Той, взимала. Но да, харесват ми общо взето. Да ги оцениме. Имам чувството, че има нещо подобрено преди години говоря, в сравнение с сега. Има нещо подобрено, доста добре. Да, ами отвори гранд тортилата, как да оценя така? За шунката специално и за бекона специално ми харесаха ми, нямам забележки пред тях. И аз нямам Умерени са сосовете, не са някакви натрапчиви. Много нещо да добре. кажеш като оценки за тази с бекона и тази с шунката? Хубави са. Ще ги оценяваме от скалата от 1 до 10. Да. Така че, или накрая да ги оценим. Да, хайде, Добре. да пробваме другите и тогава. Така, тортилата идва с фолио, ние тук е в кутийка. И тя е с сосове, с всичко. Малко прилича на динята, как да ги разпакова. Ами аз ще опитам. Да, опитай първо ти, защото гледам, че има сосове. Тук има и лук.
Да. И ще се прежара. Мисля, че е лук и айсберг има. Да, о, айсберг. Добре, ей да пробвам. Не? Твоето експертно мнение? Моето експертно мнение е, че има нещо за едно с вкус на барбекю. Да, има такъв сос. Аха. Не съм гледала коя тортила какво има, предварително да кажа. Да. Харесва ми, ама Не е твоето. не е моето. Иначе е добре, наистина е Ако си хубаво. поръчаш грам тортила, просто ще кажеш, че не искаш да има сосове на грам тортила. Да, А най-вероятно. сосовете са чара, повярвай ми. По принцип да, наистина им са много хубави сосовете за сметка на някои други. Няма споменаме имена. Да. Да не се навличаме конфликти. Не, аз мога да го кажа, да Аладин говоря. Техните сосове са отвратителни. Те и без сосове продуктите са отвратителни. Като съм казал в едно друго мое видео, Аладин, ако набараш седмицата. Няма ако набараш седмицата. Ние има една седмица, които са топа на топа, другата седмица Не. са дълго. Аз не съм съгласна, не съм попадала на нищо подобно от Аладин. Ама тогава бяха две места. Няма значение. Да. Нека си продължим с клипа. Ние Да. обсъждаме Аладин в момента. Няма смисъл да ги. Да. Имаме с бургер и мисля, че имахме клип, нали? На Chicken Josh. Не на Chicken Job, на Имахме, Chicken да. Job, че имаме. Говоря за дето тестваш 3 вида бургер или беше? Да, беше нещо? Аладин присъстваше в тях. Да. Нека да опитаме хот-дога, ще моля ти да го развия. Аз не да се хлебвам. Да. Тяхният хот-дог е много интересен. по принцип. Дай на мен, аз да го изпоръча. Кренвирш в който използват е... Кренвирш ли? Да, с кренвирш. Но е в лавашката. И какво съдържа друго? Айсберг, домати... Мистер. Днес кренвирш. Малко да. Пак първи ще пробваш. Аз искам да Кисела бъда. краставичка и сосове. Няма яйце. Има също барбекю сос, усещам. Горчица обичаш ли? Ще има малко мене горчица. Усещам. Но ние като имаше една горчица на времето в лавките, те слагаш и не искаш повече никога да усетиш горчица в живота си, но тази медена с по-сладка. Не, горчицата е хубава. А въпреки, че не хубаво. обичам, аз пак казвам. Не си фен на такова, на сосовете. Нещо друго да кажеш? Няма какво да кажа. Всичко ми харесва. И на мен. Нали, сега, предишния клип с бургерите имах там някаква друга критика, но И тук няма да. тук няма. По-добре. Така е по-добре. Да. Да. Значи и пилето беше екстра, Да. което пробвахме на Chicken George. Има още един техен предстоящ клип. Да. Стига да искате, пишете долу в коментарите. Така, преди да завършим, Запускайте. да, преди да завършим клипа, да оценим това, което Да. да. Ами, нека аз да започна.
ако имаш някаква критика, каза я. Не, критиката си е към мен, аз просто не си обичам сосовете, не обичам никакви сосове. Зато и тук мога да кажа, че те нямат дна, това си е мой вкус просто. Да. Зато и ще ги наредя от това, което най-много ми харесва, към което бих го яла, но нали. Не бих се опоръчала втори път. Бих си го поръчала втори път, но без сосове. Да. Защото всичко ми харесва, както казах. Единствено не бих си поръчала, ако айсберга не може да се махне от хот-дога, не бих си го поръчала. Иначе тортила с бекон е на първо място, после тортила с шунка, гранд тортила и на последно място е хот-дога. Не защото е лош, просто казах вече Ама нещо. дай оценки. Оценки от 1 до 10, 10 от 10 за тортилата с бекон. На другото ще му дам 9 от 10 на всичко останало, защото просто някак си не съм моето. Добре, грант и хот-дог. Да, на всичко. Казвам тортила с бекон, тортила с шунка, гранд тортила и на трите им давам 9 от 10. Просто ми е. Чакай сега, нали? Бекона беше 10. Бекона е 10 от 10, шунката е 9 от 10 добре. и другите 2. Кой не разбра? Така, аз първо ще дам с бекона оценка 10 от 10. Разбираем. Така, не че няма сосове, просто е по-изчистено по някакъв начин и се усещат другите неща. Значи ако бяха сосовете, също бих дал 10 от 10. Ти нали каза 10 от 10? Да, в двата случая бих дал 10 от 10. Така, с шунката ще дам също 10 от 10. Тук имаме варианта тук с бекон, тук с шунка. Да, малко виждате, малко голямо. Нищо. Давам ги и на двата, защото ако си поръчаш едното без сосове и си поръчаш друго с сосове, ще усетите разликата. Така че и на двата пъти да дам 10 от 10. Така, гранд тортилата сега нали, бих заменил само краставичките с прясна краставичка, не с кисело. Не, аз нямам претенции, аз даже предпочитам кисело. Това вече е до явно. До вкус е. Да. Нали, тъй като аз не съм ги поръчвал, така че да. Ето е виновницата за клипа, и който ги е поръчвал. На хот-дога, тук сега, нали, явно по рецепта си има кисела краставичка, но да, само за киселата краставичка смъкваме на 9 10. И тук също имаме кисела краставичка, която на всичките имаме кисели краставички. Но ако избегнем факта, ако нямат кисели краставички и пресна краставичка, всичко, поне според мен, всичко от 10 от 10 би дал, но тези, значи, Само да вметна нещо. Бекона и шунката и те имат кисели краставички, някак си пред тях подхожда, но нали, на мен бих искал да е пресна краставичка. Също така и важи и за гранд тортилата и за хот-дога. Ако бяха с пресна краставичка, за мен всичко ще да е 10 от 10. Но в случая гранд тортилата и хот-дога ще са 9 от 10. Иначе са прекрасни. Ако махнем киселата краставичка. И така, за още подобни клипове се абонирайте за канала. Да. Давай ли? Къде да ни последвате? Може да ни последвате в Facebook, в Instagram, в TikTok. Всичко долу има линк в описанието. И също така, ако искате да ни подкрепите в Revolut, тук някъде ще излезе QR код на Revolut. Може да го сканирате с телефона ти и каквото пратите от вас зависи.
пък ако искате по другия метод PayPal, също има линк долу в описанието. Това е от нас. И чао! Чао!